Я Вики, ел да виж Вики дека кара мотор. Точно така треба. Изправи малко главно, а така, кормилцето. Що да? Капачи има. Властно му и шамар на това, що снима. Кой му разрешил? Чекай да ти фана. Ай, капак, като сложим каската, малко да си като мотористите. Айде пътърчо! Айде към да ти. Обърнете го обратно. Добре, Лучо. Лучо, виж там Лучо. Така. Върши малко стата, бе. Са белки излезе, знаеш как белки излезе? Не го гони, бе, ци. Не го гони, бе, войната започва. Не да отчузвучи. Лучо му го снима как се Що си? Дека на Вики Бузин? Дека Лучо. Ей, не ми е света Лучо да кажи. Не ми е света Лучо да. Айде да играеш ти. Как играеш, Чедо? Как играеш ти? Па няма песни за играе сега. Как играеш ти? Как изграеш? Как пълз? Кой ти си малко добре? Дай му мотора, бе. Оди седни и ти баба на мотор. Айде сега, не да играем, да. Айде ни прилеля. Айде да прилеля ги. Ео, прилелео. Айде ни прилеля. Ео. Айде прилеля. Тук има? Тук е да учи. Ел към Леля. Ел към Леля. Ако е страва, А? Прилеля? Айде прилеля. Вики, ел си към Леля. Айде да прилеля. Браво. Ело. Айде се засилвайте. Кой ти си имал мотор? Моторчо. Кай си на моторчо? Как бръмчи на тук моторчо, а? Тук, ки монтираш? Дай ключо на детето. Дай му ключо. Ама пил си, ама щом си пил, няма мотор. Щом залиташ... Дай си му яйцето. Айде пак, мамо. Шеме там, бе. Я? Нали кокошките какви шица носят, гледаш ли? Няма шега работа. Чуч на газенце. Тури е шицето тук. Тук го сложи. Е, тук мацата, ева, Вики. Ево, Вики. Айде бе, Тенчо. Ево, Вики. Вики, ево. Ево. Айде да им водата. Айде. Нека бе, нека. Иди хвани как, Вики. Иди, мама. Иди хвани как. Ево, Вики. Чакай малко. Ево. Айде, Пенчо. Чекай да ти фана, статай. Чекай да ти фана. Чекай. Я към танката. Вики, ел си към танката? Ел фани танката за ръчи. Ево да го вземеш. Ел фани танката за ръката. Ел чил. Айде, Мичо Танчо. Ел си Танчо да фани. Ръчинки. Ел си? Манджо. Как ти шеки да? Браво! Браво! И ти изкачил? Дай на танката, да си? Дай танката. Айде, чу. Айде. Браво, момчето. Гръди. Браво! Ел фани танката за ръката си? Фани танката за ръчинки. Вики, ево. Къде ти е Вики. часовник? Ево, Вики. Къде е часовник? Не стача. Дай да го издупи, да. Дай не да го издупи. Дай не да го издупи. Само пиеш, бе. А магарото как прави? Магарото дек беше ли? Как правиш магарото? Магарото как правиш ли?
Няма го магарето. Как прави магарето си? А патницата? Аз заангажиран. Много Дай да излюпи меченци. Дай не да го излюпи. Дай синче. Дай ги мацата. Дай да го излюпи. Дай. Дай че. Дай на мен да си гриз. Дай на мен. Ще има вътре. Виж, нещо има вътре. Браво. Дай на мен. Дай на мен, Вики. Дай. Един да. Браво. И на Вуйчо даваш? Дай на деде. Дай на деде, дай. Ай, бабо, па не питай го нещо, бабо, какво бегаш? Вики, как прави магаренцето, баба? Как прави магаренцето? Кажи магаренцето как прави. Магаренцето, баба? Вики се. Баш. Абе, Двамата ги паднем. Слаби тренировки са били. Нищо не сте го научили. Така? Дай ги Леля. Вики? Леля, къде е Леля? Леля? Няма го Леля. чакай да оправим. Очи ма Леля. Браво. Съберете тия дъжи, съберете тия чепърнаха да не ги стъп. Тия тук имаш хъдичка. Мачка, видиш ли? Леля, ще ме направи. Ай, отиваме на мивката. Как да ги избием? Мале. Браво. Браво. Айде сега да си измием. Зак. Айде да си измием. Старано муржо си, Лело. Ево да го измиеш, Лело. Не, и на ушите ми се служи по-малко. И на гушата имам. Как прави магаренцето? Ай, кажи как прави магаренцето. После там ги държиш, кажи, бабо. Как прави магаренцето? Ай, хидим при патинцата. Как прави патинцата, бабо? Ай, напнеде. Ел тук на тортата, виж. Тортата къде? Как прави магаренцето си? Ти на колко годинки си? Кажи, бабо, на колко годинки си? Покажи пръщчето. И джинката не. Разбрах. Кажи, бабо. Защо ти ги даваш? Как прави магаренцето си? Кажи как прави магаренцето. Тук само ги заиграй. В спалната там най-муди са. Кажи как прави магаренцето си. Добре, дай. Как прави магаренцето? И няма ти кажеш за магарето, сега ти ще му се Патинци, въдиш. къде са патинци? А кучинцата как папкат, баба? Как папкат кучинцата? Кучинцата как папкат? Кучинцата. Вики, покажи мама ти на колко годинки си, Вики? Ела си. Вики, на тортата да кажеш колко годинки си. Ай, тук на тортата да кажеш колко годинки си, баба. Как е дух ми свещичката? Как е дух ми свещичката? Ти, мама, на колко годинки си, Вики? На колко годинки си ти? Ти на колко годинки си, мама? На една? Кажи на колко годинки си, баба, покажи. Така. И панталона на Матахи. Как прави магаренцето си? Добро. Що мама да направи? Дай да изгрешим. Що мама? Стъпни, Румен. Какъв стана, Вики? Една. Ти на колко годинки си, мама? На колко? На 5, да чули? Една. Къде е тати? Тати къде е? Прасето. Къде е прасето? Не го лапай. Вики, как прави тази? Не. А прасето, къде е прасето? Да, ай на Вуйчо. Си. Как се пръска, мама, Войчо? Вики? Как се пръска, Войчо? А? Как се маже, Войчо?
танка да паднем тук как правят. Нека се паднем за тича. Как правят? Така правят паднеците. Как правят симпатиците? Кот с нама ли? Езичето как изкарвали на син? Къде е бубата? Горе? Дай топалка да дава пие. Къде е топалка да си? Дедо, как ги пие? Как ги пие, дедо? Що? Що има там? Бубка, дега бубка. Вики, колко годинки е, Вики? На колко годинки си, бе? И так. Как да те прочетеш? На колко годинки е, Вики? Не. Мотора? Мотора? И тогава, на този мотор ще къде е? Дедо е тук. А ушичките? Що? Колко ще да правим мунчето? А ти си Мама би, Вики, не, мама би. Не, мама би. Как биш лез? Що? Лез не здраво. Леко искаш? Мотор ли искаш? Я. Опа! О, айде, как се не си? Тук си, тук ръката, тук едната ръченка, айде тук, айде, карай сега към го. О, бабу, що сте, бе? Биби, така свирката ли си? Бу. Така, по-бавно тук има хора. Сгазим някой си? Обади се нататък. Ало? Заето е, не мога. Вики? Чакай, мама, рано е да тук. Как рано? Айде. Кажи, мама, ти на колко години си, а? Ти на колко години? Не знам. Много голям рожден ден, бе. Кажи, мама, на колко години си? Я би. Покажи си ти на колко години си. Не. Вземи си розичка. Я Вики, бе. Глей тук, глей. И там. Айде, Айде, Тань. Они са гудичките, бе. Те я вижда? Не. Кога това? Говориш Да, като това. Вижте, иска да вземе. Чакай, Айде още едно бебе. Ако бърба. Къде е Ваня? Що? Дай. Чекай. Госпожа. Къде си бе, Ванче? Казаха, това е Ванчето. Викам, къде е Ванче? Това е кафалчето маленко. Вземи си го това, айде. Браво. Опля. Ушичките дърпат на дедо. Браво. Дедо има ръжен. Браво. На колко години си? Кажи на колко години. Как изкарва езичето си? Така го изкарва. Маймунчиш, как прави? Кажи на колко години си, Вики. Вики. Кажи на колко години си, на колко години си. Не дам годинка. Къде си на Мълчи ти, Мълчи ти, бе. Така се казва. Айде, Пак искаш да дойдеш. Пак. запалете, апа. Пак е запалете. Бързо кибрито. Бързо кибрито. Вики сега как ти изглежда. Свищичката, баба, гей. Браво, Вики. Кажи на колко години си, на колко години. Що? Вики, на колко години си, баба? Кажи на баба на колко години.
Пали. Дай, дай. Кой ти бе? Вижте, не мога да То торта за това я. Саба го знае. Не.